игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Е, то не ми зарежда, какво да чакам? Кое не ти зарежда? Айде! Те са пусни, те са пусни. Добре. Пусне... То ме пусна като спектейтър. Еми да, то после ще те пусне. Трябва да почне втори рунд и... Да. Еми аз какво да направя, ти ми вика пускай. Аз не гледам кой е влезнал. Он вас е казал много отдавна. Гледам 15 човека тука и никой нема. Иначе. Е, някак скочи пред лицето ми, за да му убих! Да му шибам живота, да му шибам. Ау, спечелих Милян. Значи ти си на печелившата страна, Илян. Сега ще видим. На най-печелившата е той. А, нека удари хорш по началото, крадете. Е, бати садо. Злати не се чува, само да кажа. Леле, какво е това, бе? Какви са тия трапове тука, бе? Ома, гъ, сериозно ли, бе? Това пада? Много ясно, че пада. Ти падна ли? И паднах то. Да, бе. Да. Леле, лоу хак, гледайте. Бе, докосвам земята. Е, това е. Читър, скитър, хакър. Репортът. Паднах. Не, жив съм. Падай, бе! Падай, бе! Падай! Защо ми стреля толкова криво базуката, бе? Ей, да му се не види Златко за малко. И не. Какво? Тоест, помощ! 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 Падай! Те се случва, не може. И аз сега не мога да разбера какво се случва. Аре бе, тук... ПАУ! Паднах. Неко ме е пута, човек. Е, аз убих май някой, бе, обаче не ми го зачета, не знам. Аз ще падна сам. Кой е по-големия, той? Се качи. Ей! Не успях. Трябва да смина тартайката, че... What? Паднах! Помощ! Е, колко пъти помощ. Падаш ти, бе? Мале, прегази, бе! Край! Браво! То, крадеца, колко пъти трябва да целим, бе? Е, аз съм асистал някой! Браво, бе! Най-накрая взех нещо и аз. Абе, чата не ми забили, никой не пише. 4 пъти и не умре. Найс. Няма как да играеш с PlayStation с мен, защото аз съм на компютър. Добре, останахте само Господ Бог и Shadow Boy. Ау, стрелям по них и оно минава през них. Интересно. Злати, само ти си жив. Нали си? Да. Ахаха! Уху! Избягал от джунглата. Ти си! Аз те виждам, Илян. Май това си ти. А не, това е Shadow Boy. И он е пълен грузник. Така. Ти ли си това? Умри сега. Лелей, лелей. Идвам. И се умиташ. Ли? Айде, умря. Кюфте мръсно. Кюфте мръсно. Нищо шо. Заглавих се на тези глупостите и айде. И загина. Знаете ли, че то рун... Не! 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 Пета чувствам за тази. Не. Бе не пета чувствам. Да, добре. Питал страницата да... да си дадеш линк към айфона ти. Вау. Добре. 12 игра, с 12 гигабайта RAM може да игра GTA. Много ясно, че може да играеш. И с 8 ще може да играеш. И с 4 май ще можеш, не знам. Охо! Охо! Не точка падения.
сега много важно да не паднем. Аво бе, слави се. Ааа, Златко съм уби яца. Златко. Тичате нормален тук и мина пред мене. Их фак. Бе, отърчи като някаква плана, бе. Айде, и он съм... Газя ви! Как така бе, Слави? Стрелна, самоубийство и... БУМ! На лянката върху главата направо. Има ли още... още рунди? Има, има, има. Леле, бързо бягам, че ще ми изриват! А колата ми е на малко. Вече два-три пъти я оцелиха. Ага, те. Оцелят, оцелят го 10 пъти там. О, взимам розовото. Браво, бе. Браво, браво. Бе, Слави. Отново умре някой заради тебе. Даже гроб се бах. Ема и всички загинаха, да? Йееееа! Победи ние имаме злати? Три. Демек, това е последната. Последния рунд. А, не. Не знам колко победи имаме. Не бе, две имаме. Абе, ни играм ли бе, ни играм ли бе, в аз и гем чата, фак. За това, че ни е трети, да. Ще го загубите, той обещавам ви. Добре. Да, то е невъзможно. It's possible. Ето ме! What? Колко станахте бе, Васка? Ще малко. Доста сме. Оооо! Оооо! Това ние ги избихме бе. Аз идвам. What? Аз бе! Не, бех от другата страна, тах му уби. Е, бати глупостта, сериозно. Еее, не! Е, мисля да се кача в джип, обаче! Ей, ой, они ще загубят. Или сега, ако бием, они пада да губят. Е, какво става сега? Нищо, тискаме мускулите. Айде, време е... Аба, как се превърташ, бе? Как се превърташ, вас? С пейс. Е, пук. С пейс, бе! Да, бе, с пейс. И у нас е с пейс. Е, много да се. Не, много да е малко. Бомба! What the fuck? Май никой не убих, не знам. А, убих брат, един. Брате, брате! Браво е, бич, браво е! Опитме да ме бутне некои да го целим у ръбчето, човек. Е, тоя рунд приключи много, много бързо. Направо ви размазахме. Във видим е много далеч за фен среща. Ехе, браво, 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 браво. GG. Нерви го изхуд. GG. Те що? Аз съм последен рунд вече. Саша спечелим. Взява каминавиме мачка. Да постараем да ги размажем. Добра шига вас. Е, ние сме с пистолети! Да. Е, майната му брат, просто... Сено има, и сено имахте шанс. Е, баси мизеята. Значи следвам даже да ви бием песници вас. Те хората са го преценили, че нямате никакъв шанс и за това. Аз сега верно ще слезе да ви бия песници. Еее, то така импосибъл. Не ме седете, пичове. Браво бе, бал ме опи. Еее. Екзокрутиран. Ще оби бе. Абе, Иляха, ти слезна ли верно бе? Еба, слезна бе. Не, ти мише, бал. Аз слезна като цяло, че да се движа там.
Ооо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 ooоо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 oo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